Não, não. Едно те питам. Я не го знам тая отговор. Не мога да пратим. Стел, нека да питам. Пашка, шо е работа с теб? Ти не знаеш, мен не знаеш, че те питам. Рака ме. Браво. Не се мога да питам, я не знам. Да, снимай малко ти, мене на снимай. Само за YouTube! Снимай, компания! Боже! Лака ли беш? Снимай го, бе! Ние сега сме... Сега летаме! Абе, знаеш ли, човек? Ние сега се ноги в лаптория. Седеме. Я, Пашката и Масо. Тук е главният кур. Шо отговорен за цел щип. За ядене и за пиене. Ова е нашия кур, шо е отговорен за цел щип. Еве го, нашия кур. Има чашка. Чашка. О! Бе, не, кофата ми за никъде. Ние сме тук в закон. Ова е нашия кувър. Значи, кога е дойдат и ощип, можете да го потрашите него. Велко. Ако сакате да ядете щитка в Астрамалия, без менюшка и без нож. О, си губил думката. А ти, Башка? Граница. 5, 6, 7, 8. Колко други знаят? Много бие близко. Кой е беше знае? Пани малко напред. Пани го бай. Пани го бай. Чекай. Бах се у камеро. Пани го бай тук, айде. Не тая, дай го пани. Да, малко стани, дай го ти. Чекай да го пане, може да лай. Тай, пей. Панаме го и тай. Абе ти макай, дай малко стани. Дай малко ясно. Иначе... Ова е главен кувър. Ова е... Келнер, Келнер, УНЕЦКО, или да не правим реклама? УНЕЦКО. За реклама. Много зум си пишете речо. Ова е Оливер. Велко. Главни кувър. Астория. Пицерия Астория. Ова е главни кувър от... Пицерия Нецко. Не е главно. Ово е хакерище ощип. Хакерище ощип ово. А ова е будала, кръли по стопи. Вай дай ако. Де баги, не можеш право лази я. Ай, кръля.